Здравейте! Днес сме се събрали в музикалното студио на Софийския университет и ще ви представя един от най-значимите струнни лъкови инструменти – цигулката. Шестнестинка, тя е най-малката за деца между 4 и 5 годишна възраст. Осминка, тя е за деца между 6-7 годишна възраст. Четвъртинка, тя е за деца между 7 и 10 годишна възраст. Има и половинка, тя е за по-големи деца и вече за порасналите цигулари е цялата цигулка. Тя се появява през 16 век в епохата на Ренесанса. До ден днешен все още не може да се определи от кой точно музикален инструмент е произлязла. На нея се свири чрез натискане на пръстите на лявата ръка върху струните и слък върху тях. Цигулката се е утвърдила като най-значителният инструмент в соловата, в камерната и оркестровата практика. Тя е с най-висок регистър. За разлика от най-голямата цигулка в оркестъра – контрабасът. Звукът на цигулката като тембър се доближава най-много до човешкия глас и докосва най-нежните струни на човешката душа. Този инструмент е вдъхновил голяма част гениални композитори да ни оставят творби шедьоври.